чакахме на жребия, гледахме го. Мисля, че е една доста равностойна група. И мисля, че ще бъде доста тежко и така предвид опита вече, който имаме в Европа, мисля, че ще се постараем. Ще се постараем да излезем от групата. Нечесто Лудогорец е играл с немски съперници, сега Байер Леверкузен водач в групата, определено най-сериозното име сред всички отбори. С интерес ли очакваш мачовете с този съперник? Да, Байер Леверкузен си е грант, но така предния път пък играем с Хофенхайм, явно върви на немски отбори, се надяваме така на едно добро представяне. Не само защото Байер Леверкузен, и с другите отбори, за да можем тези мачи, които предстоят да се представим на ниво и да се класираме. Каза, че е равностойна група, но все пак може ли да определим някой от отборите като отявлен аутсайдер? Аутсайдер едва ли ще можем, защото така още не сме запознати с другите отбори, нали, кипърския и швейцарския. Но можем да кажем, че определяме фаворит в групата Байер Леверкузен, нали, това е доста сериозно име. И мисля, че борбата ще бъде там за това място. Определено Лудогорец винаги играе за победа. Това предполагам ще бъде така и в турнира Лига Европа. Влиза ли в плановете ви излизане от тази групова фаза? Със сигурност ще се постараем. Така, предните години доказахме, че доста пак така тежки групи сме успявали да излезем. И тази година ще направим всичко възможно и се надяваме така с доза късмет и с опита, който придобихме с годините в евромачовете, да успеем да продължим напред.